Sabri! Ало? Сирвамето за Металика. Добре. Чите ми! Ай, стига е. Опасен става нашия професор. Приятелю, не чувстваш ли го ти? Изпитва ли студентка, той е весел. Студент ли, ядосва се пухти. Колежки, заповядайте, седнете. Как беше името ви по-напред? Жулиета! Достатъчно отличен 5. А дойдат ли студентите мъките? Професорът кръстосва крак въз крак. 2 часа непрекъснато изпитва. Накрая ти поставя двойка пак. Но ето аз измислих нещо ново, за да смекча професора Суров. Отнесам вече Констанция Павлова. Отказвам се от Константин Павлов.